След вписване на данните на избирателя в избирателния списък, член на СИК предоставя на избирателя бюлетина за гласуване. Бюлетините са подредени в кочан. Откъснете внимателно от кочана само една бюлетина. Забранено е да откъсвате бюлетини от кочана предварително. Разгърнете бюлетината и се уверете, че тя е по образец и е празна. Ако бюлетината не е отпечатана съгласно утвърдения образец, или е попълнена, или има зацапвания или механични увреждания, отделете я и напишете върху гърба й "унищожена". След като вие, избирателят, се уверите, че бюлетината е само една, че не е попълнена и отговаря на образеца, поставете един печат на гърба на бюлетината, на обособеното за това място, и подайте бюлетината на избирателя. Той влиза в кабината за гласуване, там отбелязва вота си, сгъва бюлетината и излиза с сгънатата бюлетина. Поставете втори печат на гърба на бюлетината и разрешете на избирателя да я пусне в урната. Не допускайте избирателя да пусне бюлетината в урната, без да сте положили върху нея втори печат. Ако избирателят сгреши при попълването на бюлетината, той има право да поиска втора бюлетина, но само веднъж. Вземете сгрешената и без да я разгъвате, надпишете върху гърба й "сгрешена". Отделете я настрани. Подайте на избирателя втора бюлетина, като я подпечатате по вече оказания ред. Избирателите нямат право след попълване на бюлетината и преди пускането й в избирателната урна да я разгъват по начин, позволяващ да се види отбелязането маркиране за партия, коалиция от партии или инициативен комитет. Ако избирател стори това, бюлетината се изземва от СИК, а избирателят не бива да се допусне да гласува и да се подписва в списъка. В графата "Забележки" срещу името му се отразява, че е показал вота си. Избирателят не се допуска и повторно да гласува. Върху бюлетината СИК изписва недействителна по член 180 от Изборния кодекс. Отделя я настрани и след приключване на гласуването общия им брой се записва на отделен ред в протокола. Избирателите нямат право да заснемат начина на гласуване с мобилни телефони, фотоапарати или друга възпроизвеждаща техника. Ако избирател стори това, бюлетината се изземва от СИК, а избирателят не бива да се допуска да гласува и да се подписва в списъка. В графата "Забележки" срещу името му се отразява, че е показал вота си. Избирателят не се допуска повторно да гласува. Върху бюлетината СИК изписва недействителна по член 181 от Изборния кодекс. Отделя се настрана и след приключване на гласуването общия им брой се записва на отделен ред в протокола на СИК. Тези три вида бюлетини – сгрешена, показан вод и заснет вод, не бива да се поставят в урната, нито да се смесват с другите бюлетини, намерени в урната. Бюлетините, намерени в урната, са гласове. Една бюлетина е равна на един глас, който може да бъде действителен или недействителен. Сгрешената бюлетина, бюлетината с показан вод и бюлетината с заснет вод не представляват глас. Ето защо те не бива да се броят и да се смесват с недействителните гласове, бюлетини от урната.